шикерчета, аз съм Краста и днеска искам да ви, преди да започнем клипа по-точно, да ви кажа да се абонирате, да щупите лайк бутона и да ударите камбанката, за да не изпускате нови видеа. Също нещо много важно. Утре, петък, на 24 ще има стрим. Този стрим ще е дълъг, не знам колко ще е дълъг, но ще е баят дълъг. Ще съм ви благодарен, ако дойдете и да ме гледате поне за малко. Аз бях Раста и сега към видео. Какво? Как? Сме. Гуман. Всем Let's привет. be. О, това е Янг моб, май. Ако се сетам за него. Франкфурт На English, на Рейд. Russia. Споделя. Здорово. Това е терна се поръча, паста да деца. Това е... Пачзи, някакъв накъв. Едно не... Знам. Ама от терна отбор е пълна наки наси. Героен, маля, бъде добър. Як ли съм? Ultra kill. Тогава май няма турци. От никой. Тя не се изтрих от мен. Знам. То не ме се стрес. Пред мен не ми се стрес. Nice, bro. Че, тя пусна ли те? Ево, Нямам пуск. и мен. И аз подбирам шит. Чуй сте шилдове и esa пумпа. Да, бе. Да, тук. И аз си с пистолет. Знаеш ки, яла на це да пазим. Или не, че ти си отшел вече. Да, бе. Аз съм мала, бе. Да, бе, вот. Ти лице, че никой няма. Нашия откъв. Гледам дали не снайпим. Двама, аз съм бил. Нашия, какво прави, бе? Тя... Помощ! Идам. Да, ти, чуваш ли, че ти вика помощ? Разлючен вика. На Юле. Брат. Оф. Plant. The last one is kitchen. Скъби ми се е паднал да игра, брат. 5 години ветерин Coin, Loyalty Badge и Operation Guardian. Абе, брат. Тя не слышу, братец. А?
ай, къде метнах това моли. Още един, брато, да му се не види. Стиклер, черти. Да, защо ми стоят? А, кой? Nice team, nice. Go, bro, go. He is going to defuse. Bro, fast. Nice. Молодчик. Или дали ти спра нечак? Махыра. Ну это важно. Ки навикаш, Юле? Чего ты не говоришь? Борем ты. Не знаю, Рэй, вчера играл, знаешь, после хатстерна игра, Не. ворот на спре. Don't go. Ей. Кой те е спрял? Интернет игра, не спре. Един кабит. Другите, хитно. На малко. Исках ти седни компетка на Тесре или Ворон. Ворон, ребятка. Много. Вземе това, слава, добро. Вандал, майнека на косови. О. Маля, аз съм много слаб на тази игра. Аз съм най-слабия на тази игра. Да ти Работ. пикне, не, аз. Както искаш. Дистрирам си игра, сега съм... Ама бъде. Биш умрел. Оф. Ама то... Аз не знам как е, ще не гръмна. Браво. Но са много по-далеко малко. Такина не са. Тут защото са малко хора. Браво. Те. Да, нищо. Да, Някой човек. трябва... Рипнал от там и се взе 19 вода и ми чут 5-2 метра No scope. по-малко. Аз си знаех. Молодчик. Найс. Еще бы запуск не дал, конечно. Запуск дай, пожалуйста, фак. От души. На Бейден. Тука. Още един! На наши какво прави, бе? Лево, бе. Найс. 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 А сега че го... И аз вторих 2 кила. Окно один есть. Окно есть. О, кабулele, ти, давайте. А само сега не знам как да ме хитна. Ама не сме 4, маре, наши го няма. Айде бе, братле! Доналд Тръмп ли си? Проходит на А. Джо Байден ли си? Не знам. Знаешь, забери апа, забери. VP, take VP. GPR. Take VP. Bro, why you don't take DVP? О, братът. Оф, няма коментирам. Де са бъл? Още един дет. Блюпай. Само Алис. Нещо. Че да не авка са. Не авка. Обикаля. Бюзда ме напред. Бюзда. Тук. 2 метра. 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 2
Мани се, бе, брат. Как Мани. беше клекнал, бе. Bro, what are you doing? Tell me what are you doing? Брат, то пича, набъзме, пича застава пред мене и му набием, Не, бе. искам да стрелна от смока и му набием каска и умира. Как да стане? И сега ако ма банат заради някакъв тапанар, директно с 3 миграса, братле. Ще майна, чакай, те баба. майна. Kitchen state again. Омаре, кой ранг си, бе? Ранг. Мгм. Нямаш ли ма в приятели? Молодец. Че, аз съм от друг акаунт, бе. Сега ще кажа. Няма. Застана един за друг и... Виж го къде ма. Брат, ключи информация, бе, тапанар. 36. Оръжие би. Знам, бре. За да стои там. Ти в това на акаунт си... Чангла на Янис. А, не, Какво тото няма. прави? Пика. Пукай, пукай. Не. Ще видам, бре, ти пръскаш 6-4. Ой, ям за Паркере. Ох, чуки направи. Виж, туарите, виж, тук. Тук скачвай да ти взема това. Добре, и аз ги чекам. Брато, моля за Умираш, Тесло няма да се да повече никога с него. Та не е уран. Добре, добре, ама не му върве. Това ти е добре от друга Че страна. ги чакала? Тук ги изчакала. Ама, сега никой не смее да пише. Да, добре. Цеса. Ще ми стана с мапа. Ти ще стане. Ти ще... Аз съм не. Tu mi se patpali. Виж мене. Tu си ти. Се. Тук. Там, горе. Де ти? Юли вика, дете един нашия убива един. Де ти тури? Де? Туа на си. Давай. Какво прави той? Тук внимай. Найс. Я спаги. Порска. Знаеш ки направя това порасаре? Оператор. Знаеш ки наста. Оператор Вива Комски. Оператор. Не, че. Сега Оператор видно. голотарник. Ама той се... Е, стимна, не ти. да питне. На це никой няма да сме да пикне, от аз съм там с оператор. Ами аз съм с бандалката. Ой, я чем бързо. Един умрел. Не умрете с мен. Найс. Ето са спайкът. Двама. О, приятели ми. Пик, дето още един. Лайчи каски порска. Не, брат. Знаеш какви каски се свари? Оператор голотарски, братове. Гледай какво става. Един голям взима на кръгчина на земяна. Подбира кръгчина на земяна. Така и Бомба му се свари. подбирам една каска. И да се лява. Приятеля ни идва ма на гърми и аз тия ми го Едно в пет. хваща на него. И ляга да спят. Да хъркат. Спинкат. Пускам си свай и ръжкам. Пускам екс и ръжкам. Браво. Цъкаш ли Екс? Знаеш, ако ги оправя едно в 5, директно го признавам. Аре, цеци. Пик. Омар, искаш ли Вингман? Или ще играеш Valorant? Чекай, и аз игра компетка. Пеки, давай да играеш тези. Че качих Wingman на ранг за един ден регот, много мастър. 10 победи сторил нашия. What? Че кинаре, ти къде гай ще ги сториш за един ден? Чак от така тарна ще ги сторим. Кина? Викам, ако Кое? тарна ще ги сторя. Нашия Нищо смок да разбра. ги бие едно в 5. Ако торне ще ги стори.
Да, ще история това момцата. Абре, Колко е добър на CS. Абе, Дет. Дай. Марере. Да, все равно Я не сяра. Думал, Ого. чака, кейс. Сделаю, в итоге не сделал. Чуть-чуть поправился. Това Valorant по-лесно са такова. Хитва. Да. Не. По-трудно за мен да се хитва до снайпера с особено. По-лесно са бъни колкото. Боже, знаеш то как го бих престана. Бау, да. Чисто в Valorant си има специални герои, Абе, където бре, то направени. му какво? Тя О, да не. херат мой поправи. А, дай, пик, С. Двамата са. Другия ли? На куда он, Вандери? Антон е пик. Не стрел. Ще го много скопа. Апартамент, бро, апартамент, оранж. Оранж апартамент. Те с мене. Някъде. Е, тук. Окей. Точно това. Охо. Ой, тю, на Б. Бро, абе, Къде? не. Аз не мога да видя. Вика да едиш, ме се издада. Оставите го момчето Ето да се седи. слова на Valorant игра. Вайрус накът. Феникс съм. Ам Феникс, бе, Феникс. Феникс. Охо. Айде, 15 кют. Брат, ты серьезно? 11 кил. Фулкил. Кюсчик. Хеди, бре. Не стрелна. Яни Яни не стрел. Не. Ай, някой забравя да идва. Ми е Но спусна. виж дога си. Такова му инман. Се опечхаква. Се пусна ли компет? И вие не Брат, му те играете са от компютър. всекъде. Един Windows, абе, брат, моите толкова ли са слаби? Един Windows, Че, един как- Windows, как един модира конектор, един компет? шорт. А гайз, играеш 20 такива мача и трябва да ги спечелиш нормално. В смисъл. Unrated. Или 15. Ин прегейм. Ти да? То я мога да играм в компютър. Какво? По Вай. ред ли трябва да ги спечелиш? Не, бе. Не, бре. А, бе, тия си... Да се бие се. Калаш подбирай. Инвиатор, сова. Юли, цък Ама, ли не, е не, не. Windows бутон? Нали тя тапа? На мен ми тапа. Ам ти просто може да таковаш Windows и FN и Win... Да. Бобас. Ама, не. Бобас почива. Чай го сте tu, на Джемас. Туре съм го деса радиаторес на Джемас и да. Бивай го всеки ден и не И направят изкарва кар. да скин. Айде. Не скинере, да взе герой. Да, то. Скин? Ще пръдна вика. За първи път чувам Янката Вай, да вай, кажа. вай. Яр. Вай, вай, че да утре.
Я за първи път ги чуя. Дезинфектантъра да го... Тя сваля губа в дезинфектант. Не съм абонат. Че той е, той в мен кефи да е. Не, мене минале на кефи и още един. Мен Милен не ме кефи само заради едно нещо. Има един айсбокс или как се казва. Нещо. ледения мап. Те сме не играли. Ама едно е на ме кефи. Не знам мен Хелек са ме кефи. Мен Милен. Той на 3 места ти ще чуеш на кое да идеш. Виж ти можеш да ти... Това два пъти. Ама трепач? Трепач. Баш. Не. Че не ме квачере. От палачка. О. Ама брато мой... Не, брат, ти се отказвам. От 7 на 2 сега вратония обърнаха на 7 на 6, брат. Сталкер, две калаша. Гръвин, бре. Тя ми думиш на руски, бе, брат, не мога да те разбера. Може има скин на USB сервер, ама да кажа. Да. Go B, rush A, no B, rush A. Вандал. Just rush A. Къде пара? Че Ама се ти не си- знаеш как го Ти си не надупчи. взел шилд, сигурно. Аз съм се не взел шилд. Лайфа. Ти вдува. Че микрофона ми падна. Нали? Брато! Те мунти са много слаби! Брато, 5 в 5 оставаме. Плантваме на А, отивам, убивам един и яга се оборна. Слушайте малко, яга се оборна, спайка. станах 4 в 1. Дед? Брат, заврите са някъде. Ау, хитнат! Вой! Абе, брат, как там мръдна целият му глава на тимбана? Давай ще попробвам через аз. Глава на Тимбана. Байте на них. Че глава на тимбана му оцелих 2 пъти, то намре с някакво далево оръжие. Глава на Тимбана ме оцели. Ха! Джучи. Стига, бе. Ти знаеш, че Тимба е глава. Знам. Глава на Тимбана ме оцели. Знам, бре. Че не разбирам от дете. То сте ви, не разбирая. Аре. Вой, ти го прибира. Ой, чемпара. Как ама добре, как той е зад мен? Лего суе, какво прави? На Б. Спайка на Б. Че аз съм на последно място. Айфа. Дед? Дороги, а какво е? Значи скин. То е такова впечатляващо. Че това за какво ти помага? Да, ти 1 минут. Точно. 2B, 2A, 1 mid. I'm mid. Guys, please, 2 go B. Please, 2B. Please. Not Как съм everyone мар- A. Please. Аре, бре, приби го, бре. Окей, Плюс, окей. не Это те. хорошо, слышно, слава богу. Thank you, teammates. Thank you. Бро, shift.
Не, май са. Иду. Би. Янис, тюще. Държите ги, може да се. Аре. Ама нямам пари за... за... вандал. С това оръжие не може да се спали нищо. Абе, брато, те са от сега. Ай, Пате, моите. О, минус 42, заври си го газат. АМБ. Да тебя не слышно, блин, не болтай ты ничего. Разбирам та, брат, думи ми на руски. Ого, вандал. Вандал. One go Нас meet върви. them. Да, брат. Не остана. А. Добре, знаеш колко силно е. Это все А. Толпа нужна. Има и хора. Има. Бе, брато! Нама те се ебават с мене, бе, брат. Виж ги колко са слаби. Айде, бе, решни го, бе, сам ти, бе. Че. Не. Бре! Железо тър. Yes. Хора. Айде, бе. Калаш забери. Искам. Go away, bro. Go away. Just go away. Чакалите, бе, Подходит, папала. подходит через сити. Сзади будет. Да, он там. Все, стой, нет, не иди, стой, да, вот так, жди просто всё. Найс. Всё, nice. Ай, добре. Янис, ако си на моя ръжка, пак си пускаме се. Не море! I'm go B. 2B, 2A, 1 Един, B. двама, I'm трима... B. О, врицето! Ама как да приключи? Ей! Аниса, Доналд Тръмп, ти, братле, не мога да играеш с нищото. ей, почват. Зад нас! Да. Behind. Би го behind, бе. Окей, найс. Виж го бихайнда, бе, Янис, виж го. Пак на нас си пускаме едно вертолетче. Въртолетче. Да, бе, дрона. На моя ръжка. не. Искам хикса и гираш. Добре, чекай, ама че барам първо да пусна, ска да видиш къде има хора и парки. Окей, я пускам. Дай. Кидам. О! Не, Моля! ти спори. Какъв беше този носкоп? От моя страна. Къде? What? Я виж. Какъв беше този Чудо, бе. носкоп? Да пусна ли първо дронче? Че. Хайванче, ту. Че, върна. Не съм гледал. Чекай! Пусна дроната. Казах ти. Да, бе, да. Той преди. Я подбирам. Спак дам. Трима! Найс.
Трима долу. Я малко се стегна да стура някакъв ключ, и аз съм го това. Къде е по-добре за пече? Не дам нашия. Айде, моите! 4 кила. Пускам си СВ. Есо. Гледам къде са хората. Подпимба на всякой. Това е игра. Това е, Анис. Не, тук. Без хиксове, миксове. Това е къде го пуснах. Какво? Има авета. Хайде, ре. Да. Хайде, Един го хитнах в кръка, майка му. Ау. Ама, то някак си му връща наляво. Абе, не знам какво става. Ама тука май ще падна. Сигурно 0 за наме. Сори. Айде, бе! Пак 4-ма! Долу! Бате, jes направим бе, лайк. Я знам къде. Сега тук. Ето е се вдесно. Не се. Де. Бяш. Ще брат, как не са няма пусни тиммейтс? Хак, Юли е хак. Това съм хак, бре. Че хак си? Ето улиц. Сури, това е супер. Нема да дадат нещо един Мене път. вече мога. Донте, не си спомни, бре. Да, Спири си имаш мобилни. Омар е свършили комплетката, ре. Не, 12 на 8 за наме. Тя нашите ги кера. О, вай, наши твоите са много слаби. Че маха, бе. Да, ти си човек. Баш много не са. Как ти ще ги кериш, бе? Че ни ласно. 21 кила. това не са много слаби. Не, Твоите пинчата са няма в къре. Добре, умре. Тя пичовете нашите. Конектор. Добре. Get down, бе. помощ! Помощ! Де? Много хора. Дет много хора. Помощ! Дет. Ай, 4 кило. каква Байто. Бро, get down, бе, please. Един е... Ще да ги е на кой начин не беше откраднано. Браво. Ай, ще го стура Please, кило, please, спирам. AWP, please, AWP, give me. Please give me the AWP. Ще вика, help. Can you give me the AWP? Човек! Help! То ще да си опа. Чай Ще се, дадеш първо ли? пускаш това. Не се взима. Я не Някакви Don't дупки тръж. сте. Се Да, стура, къде? човече. Sorry. Ай, весте. Сканирани са. Тук ги няма. Малко. Оу! Отивам път това. Оу! Да, бе, да, тук дори... Не знам какво ще... Дето втори. Трети. Или не А, знам, уби някой с втори. граната, GG. Как губи? Ай. Фак. Това на сломап не ми върви. Гледай, ти не стана. Не, я целя не си върви на слома. Ти кача. Ако да бях 400 пинг. Къде е тук как има? Ама там сега съм 120. Да, къде цъкнеш. Къде на FC също? Като цъкнеш тактика. Ам да бе.
Тук къде другаде, не знам къде. Яни се натисни капсулок. Чакай За се, кине, че има човек. Юли, натисни капсулок. за кине. Да видиш. Ще го се покаже мапа. Хо, Чекаш ли бе? чеха се. Чекайте, я се работи, бре. Я вчера, ако искаш да видиш на записан къде не е, вчера 10 пъти ви дореках. Аз сделам да го ножам и та. Та убия. Ван, ей ти ти, или АФК. Добре, добре, добре. Ей, F, 4, K. 1, 3, добре. 2, 3, добре, добре, Е. момчета. K. Go, kill him. Ти отиваш. Knife. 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 Да, бе. Knife. Аре. Е, ще мога горечи книфе. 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 Какво ти пречи? Knife. Няма и ти един кнайф. Да, бре. Не, това Да. нещо, че не съм с петица. А янките ще се пасере след това. Че той янката се запасира. От сме. Бери калаша, я тебе малко купя. Да, късно ми е ще да тия. Кой се е? Че, някакъв турист е тук. Как го не хитнах първия път, бе. Калаш. Къде са самите момчета? Не знам къде ме Ще казваш. ли не? Нема бе. Сетих са. Гледай, тук и нас са накупчили. Ама да бе, ще може ли някакъв пек да... Оставете Яни. го! Оставим го. Идете ми 4 човека на мит. Аз съм тръпчила. Свичим А, се. не го ви. Ти чули се с... То съм... Дори по-зле английски от мен, бе. А, Чули се как дуе? Страк. Неки наси. Слажи, кирче. GG, един човек стана. Янис. Янис. Охо. Иде. GG. 4 в 1, 15 Чуеш на едно? 8. Че? Късмет да ни бие. Добре, къде има кода, бе, брат? Виж го къде ме чекали. Нема шанс. Бъди при... Наре. Просто Дори нема на... шанс. GG. А, GG. На първо место. Ама сби го! Аз се скрием за станането! гледай се има слушалки на Наре. Се закача. Ще един призма кейс. Кажи честно, брат. Да ти пик